Здравейте! Аз съм Фридрих Майер, а вие сте с Патриотичен ред. Днес ще ви запозная с една нова перла на Балканите. България, страната, която избра да се отдаде на природните си инстинкти и избра балканската душевност пред светския и бездуховен начин на живот. До съвсем скоро България беше член на Европейския съюз и НАТО, докато един шоумен с партията си "Има такъв народ" не спечели изборите и направи нова форма на управление. Още преди изборите, демонстративна прегръдка на трибуната в пленарната зала показа на избирателите, че приятелите по интереси винаги ще се подкрепят, независимо какво говорят един за друг. България излезе от всички съюзи и промени ценностната си политика кардинално. Култът към гения на лидерите Слави Трифонов и Тошко Гушко Йорданов, заслужил прякора си след показната прегръдка, е толкова голям, че те са на път да се превърнат в легенди. Символът на новото време е шнорхела. И очакват всички политици да стоят с захапан шнорхел, особено докато чакат първия македонец да излети в космоса. Елате да ви покажа. Благодарните българи вдигат ежедневно паметници на своите лидери из цяла България. Обикновено Слави и Тошко Гушко Йорданов с шнорхел и погледнали към звездите да видят своя македонец. И всяка вечер ги измиват с шампуан с аромати на борови клонки, жасмин и лавандула. Тази година сме заложили на аромат лавандула 15 литра шампуан, около 2 тона вода, за да бъде добре измит символичния за градения паметник. Парламентът на страната е разпуснат, с изключение на 5 човека: Борисов, Доган, Пеевски, Костадинов и Татяна Дончева, които са дългогодишни приятели на ИТН. Начело с Гушко Йорданов коват законите в новата административна столица Учиндол. И всички с тъмни очила, дори като изгасят лампите и пеят "Горда стара планина" на тъмно. Вместо столове има дивани в залата, като Гушко Йорданов и Делян Пеевски споделят един диван, за да могат да се гушкат и по време на пленарното заседание. Сградата на Народното събрание е превърната в поклонническо място, в което всяка вечер поданици се събират, за да покажат любовта си към техните лидери, носейки символът на новото начало – шнорхел. Колективните певчески молитви и манифестирания са в създадения от самия Слави Трифонов чисто нов музикален стил – рок-фолк. Освен че изпълняват песните по текст на Гушко Йорданов, поклонниците си ги татуират върху целите тела в знак на почит – ракета и македонското знаме. Спазвайки предизборните си обещания и дори преизпълнявайки обещаното, в грижа за добрите междусъседски взаимоотношения, от тази новопостроена ракетна площадка всеки ден към космоса бива изстрелян най-малко един македонец. Македония! Македония! След забраната на чуждите езици, точните науки и всички телевизии, освен лидерската, подкрепена с строги закони и публично отрязване на ръце на непослушни журналисти за назидание, "Има такъв народ" заявиха, че са готови да приемат подкрепа от абсолютно всеки, включително ДПС и ГЕРБ. Ако бяхме в Крумова България, за тая лъжа щяха да липсват части от тялото на това момче с микрофона. Дори църквата промени богослуженията си, попивайки от мъдростта на новите лидери. Елате да чуем. Едно Ферари sia червен, едно Ферари sia червен, едно Ферари sia червен. А вътре гадже с бронзов тен, а вътре гадже с бронзов тен, а вътре гадже с бронзов тен. Видяхте, приятели, нагледен пример за това как една държава може да промени съдбата си само с едни избори и народът да се събуди там, където винаги е искал да живее, в собственото си сърце и душа.
Държава, където политическите лидери се обичат и се гушкат. Държава, която поставя на първо място духовността, космическите технологии и братство с съседите. А за всички млади политици, които искат да стават премиери, ето ги стъпките. Първо, ставаш музикант и клоун на мафията. После, слагаш тъмни очила дори на тъмно. И накрая, се прегръщаш надълго и на широко, за да може да управляваш своя такъв народ. За вас от перлата на Балканите, Фридрих Майер. За мен беше чест. Entschuldige, was du? Eine, Toschko! Meine Freund Toschko! Un Moment! Плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.